И само оригинално Германия. Ами човека продължава много специално за най-добрия диджей Иво в цяла България. За най-добрият ми приятел. Let's go. Ето идва Иво и с бебето и за дискотека започва къпота. Дай, и дай, дай, и дай, и дай, и дай, дай, и дай. Номерено си Иво, ти си най-добрия от те. Ислам Бивани, много специално за най-добрия диджей Иво продължава Яша. Yeah, yeah. И завърти колана и Дойче Габана и Яша, Яша.